Здравейте, машинки! Здравейте, аз съм Нукливър и това е поредното видео на The Clash of Clans. Най-накрая спечелихме нашата заветна война. А проблема обаче е, че не мога да ви покажа, че сме спечелили, защото веднага пуснах нова, както мога да видите. Но към това ще се върна малко по-късно. Вече сме левел 2, най-накрая сме левел 2 и мисля, че бавно-бавно започваме да се катерим по клан левелите. Исках да говоря за нещо доста интересно. В смисъл, не е интересно, по-скоро е гадно, но така. Така. Идваме най-отдолу. Може ли да отидем най-отдолу? Така. Ето този печага. Само да си махна камерата. Ето този печага. Точно преди да си легна. Ми писа лека мека въртле, така, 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 всичко наред. И изведнъж чагата просто лефна, нещо ми става с акаунта. Имаме, да видим какво му става с акаунта. И виждаме, че той вече е част от Dead Arrow Team. Отиваме там и виждаме Митака, Power of Eddie, кой си, Николай, Mafix, Venom, така. Окей, разбирам, че е супер яко и невероятно това да си в ултрамощен клан с Таунхол 8-ци и 9-ки и да си най-мощния, нали? Идеята на нашия клан е да се забавляваме. Ето сега ще ви покажа, че всъщност аз дори нямам толкова донейти, защото главно фармя. Ето сега ще ви покажа. Аз фармя. Тия хилъри са за донейт и останалото нещо, което мога да направя е просто да се опитам да помагам на своите съотборници или да им тровя живота, нали? Така да го кажем. Това е като един отбор. Като в спортовете, като баскетбол, футбол, в смисъл, като не мога да помогна максимално, поне се опитам да не ги троля. Имаме стабилни хора тук и ето, промастър се разпорил от донейшени. Разцепил се. Аз съм ето тук отдолу. Така, аз не съм донейт, но нищо, получил съм 75. Това са главно нещата, които съм получил за клан войните, като аз изобщо не съм, в смисъл, не си пускам постоянно донейта, когато мога, а когато наистина имам нужда, нали, което бих посъветвал всеки един играч на клаш, в смисъл да не е постоянно на копчето, ако не може да даде на отбора си същото. В случай аз не мога да донейтна, защото гледам да фармя и се случват такива неща, че всъщност някой би казал, бе, то само личва клана си, затова па не изисквам от клана ми да ми донейтва толкова много. Няма да използваме тия магове. Има интересни неща тук. Обаче, ние сме тръгнали за лут. Искаме лют. Моля да грабяме малко лют. Няма да бъде това нещо. Искам да използвам максимално малко единици, в случая гоблините и всичките да ги използвам няма абсолютно никакво значение, но това да бъдеш готин с отборниците си в дадения клан наистина е много важно според мене. Много е важно, защото какво да ви кажа, тъпо е когато просто лефнеш и кажеш, абе брат, нещо ми заби тука играта, еди, кво си, абе, тъшац. С две думи, тъшац. Ще пуснем ето този господин. Ето така. И е така, лекинко, лекинко, лекинко. Всичките неща са им в... Е, това е. Е, това е. Е, това е, пичове. Мисля, easy, easy money, easy money. Абсолютно easy money. Дали ще мога да изфарма нещо с това? Няма никакво значение, на мен не ми трябва повече. Нека да измрат пичовете. Не мисля да правя каквото и да било повече. Даже ще се рендърнем. Easy rate, easy money. Използвах 35 гоблина за 50 000 голд и 68 000 ексир. Easy skins. Но, това не е целта, естествено, на видеото да ви покажам как фарма с гоблини. Затова е дебилно. Трябва да се апгрейдна казармата и да направя тези казарми левел 8. Така че ми отнеме ужасяващо много време. Както виждате, в момента апгрейдваме мортара, както много от вас ми показаха. Благодаря за съвета. И ето този кенън.
Какво правим друго? Появяват се ни хращенца, които ще обираме своевременно. Та така, не бъдете като този човек. В смисъл, Ева му прави, нали, че беше в клана, че участва в войната, ама няма смисъл, братле. В смисъл, според мен няма смисъл. Така, нека видим срещу какви хора Еми, ние май десетка нямаме. Там хол 10 нямаме, което ще ни попречи малко. Но мисля, че като цяло нашия клан, я да видя примерно техния на 36-то място кой е. Искам да видя дали ще мога да го... Дали ще мога да го... Да го бия. Easy skin според мене. Дъп, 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 дъп. Има нещо обаче, което ме притеснява. И това нещо е именно тези арми кампове. И арми кампове трябва да бъдат апгрейднати веднага. Вече ми отнеме ужасяващо много време. Затова се надявам скоро да мога да събера тези джемове, защото за определено време, в което ще... Епизодите, които ще пускам от тук нататък, най-вероятно ще бъдат с някакви интересни, примерно три стари, дори от моя страна, пък и да не са мои на клана, или пък някакви, в смисъл, страшни овъркили, които са ни направили. Но идеята е, че няма да... От Townhall 7 нагоре, въпреки че много от вас казаха, че няма толкова много неща, според мен тия 50 стени ми дават огромна възможност, както и най-накрая една Тесла. Както и да е, нали, ще има фарменето на Dark Elixir за Кинга, имаме Dark Barax и така нататък, и още един Giant Bomb. Така, надявам се, поредицата на Clash of Clans да ви харесва. Не искам да ви... Не помпам просто гледания с игрането на играта, защото принципно не се задържам изобщо на браузър игрите. Играта наистина ми харесва. По това колко я гледате в YouTube, осъзнавам, че и на вас ви харесва. И съм много радостен. Много съм радостен за това. Така че, машинки, искам да ви кажа, че ви благодаря ужасно много, че продължавате да ме подкрепяте. Записвам това видео 5 часа сутринта. Що за го записвам 5 часа сутринта? Легнах си в 8 часа вечерта, станах в един и не мога да мигна. След това пак си легнах, пак станах, пак си легнах, пак станах. Безсъние. YouTubers life, tell me more about it. И така, машини. Аз бях Noob Cleaver, това беше Townhall 6, това бяха The Cleavers, я да видим дали има 50-50, Easy, Wars 1-1, до следващия епизод, машини. Абе, искаше ми се да кажа Keep Clashing, ама нека си да продължавайте да играете Clash. Чао, чао, до следващия път.